Edgu, trgu. Uče, kepa! Ne, istina prosto. Здравейте, твичери! Намираме се на язовир Дяково и целта ни е да ловим костури. Ще ги пробваме на всякакъв вид примамки, да видим на кой вид ще даде най-добър резултат. Принципно се ловят най-добре на силикони, но сега ще ги пробваме и на воблерчета, и на повърхностни примамки, както и на цикади. И ако имаме късмета, може да видите как ще ни преяде някоя щука. Принципно язовира държи малки костури, но за сметка на това ред зимата излизат такива по кило и половина две. Ако не вярвате, може да гледате клипа от преди 2 години, ето тук долу. Уникална красота. Тръгваме добре. Първия костур е ловен на воблерче. Тестваме новата въдичка Invict 2. Воблери, силикони, да видим дали това, което казват руснаците, истина, дали работи добре с всички примамки, както са написали тук, all around. С воблер, сега ще пробваме с поплер. Това са най-яките риболови на повърхностните примамки, хора, защото виждате как костурите атакуват. Въдицата доста прилично води примамките, а пък ги мята, казал, доста добре. Май има още рано за попери. Не са се събудили да гонят на повърхността. То беше голям, за ти слагаш има една танта. Ти на мене само ми следвах. Сега пробваме с 5 грама цикатка. Сложа 1 грам глава и някакъв малък силикон, тъй като костурите са доста дребни. Ще пробваме с Mayfly. Мята го и него. Това е добре, защото аз си мислех, че с грамчетата трудно ще се справя, но ги мята и тях. Усети се дори, ето ги дребните, дори с грамче глава се усетиха. И това е добре, щом усеща и тия малките пинюшки. То е за аквариума директно, харесах си го. С 0,7 и 5 грама глава пак се усеща човек и калването и всичко. Ей го на, а то е хубав пинюга. Да, то е доста по-хубав. Да, е това е хубаво, хубава риба. Браво, бе. Да, това е хубав пърж вече. И е взел Mayfly-а в... Няма да ви казвам къде. Много яко се усети на водичката вече. Това си е читава риба. Поредния бабалюк, голямо кефче. Това е май половин пипиринг. Пълна новата водичка и с по-големи въблерчета. Типо клей. Горе-долу това е храната на костурите. Такъв размер и доста добре я наподобява. Сега видях, че един такъв голям изкочи отгоре, значи нещо го е подгонило. Може да има ядри костури, като този, който хванахме преди малко, докато на дъното чоплим бебенцата. Доста добре го мята и доста добре го твичва. Този е в таргета. Точно в дърветата подгони един оклей, там дето мятах преди малко. Точно в дърветата. Направо го сцепчакайте, го пробваме на попа. Точно е там гонеше. Май тръгна. Мисля, че нещо тръгна след него, хора. Да! А, хванах го на камера. А, не, това беше яко. Това беше мега яко. Хванах го на камера и то доста тлъст костур, хора. Не, истина просто. Това ме изкепи. И на попър. И на попър, хора. Невероятно. Трирах, вижте, какъв хубав костур. Наистина много яко. Голям кеф как удари на повърхност на примамка. Най-якото е, че го имаме на видео как се случи цялото това нещо. Това беше просто невероятна гледка, да видите как се хваща костур на попър. Най-якото нещо. Виждате му отзад перката като акулка и следва попърчето и се опитва да го вземе. Голям кеф, голям кеф. Видях как подгони оклея, затова реших да хвърля попър и на първото хвърляне ме удари. Ами се сториха, че следва 2-3, но не бях сигурен и след това ме удари. Хайде да връщаме рибката обратно, че този е доста голям за аквариума, ще бие и баса. Добре, добре, айде. Току-що последва, но не атакува, понеже говорех по телефона и не можах да си довърша проводката като хората. Сега ще пробвам пак. Невероятно, леле, ако тръгнат на повърхностни примамки, това ще е най-якото, което може да се случи. Явно не трябва да спират, като го подгонят. Трябва сами да си го нацелят. Просто да ги попката на едно място. Е така, тупате с върха и ги попвате. И ако ги са в горния слой, дебнат големите оклей, ще се нашият и ако са малко по-едри костурите, разбира се.
перфектно. Мята и фиш блек минал с 4-5 грама глава. Сега ще видим как го води. Общо взето прачлето за парите си е доста добро. Доста скъпарско изглеждащо за 85 лева. Добре води и фишчето. Костурите като цяло не са концентрирани. На място се вадят по 1-2-3. Не са на едно място да седнете и да ловите безпаметно. Някаква паежина. А, е тук е интересно, вижте. Уникално място. Ето тук е уникален залив. Ще ми пусна фиша в тази гора. Пък да видим. Само, че има доста древен костурец, който ти игнорира дори този размер фиш. Трябва да ги пробвам с нещо по-древно, с половин пипиринг. След малко ще ви покажа монтажите, така че останете. Ох, не, не беше калване. За съжаление всичко приключи бързо. Направо фърлям силикона, после ще го търса, нямам време. Е там направо излезнаха едни костури и попиляха оклеите хора. Ето го, казах ви! Много добра въдичка, хора. Само видях как фърляха оклей, а бяха жестоки пастети. Вижте какъв тукмак. Е, това е хубав костур, хора. Уникална батка на попър. Само го видях как издръгна от дървото и направо разцепи мрак. Ей, това се радвам, че успяхте да го видите. Много приятно попърче, много надалече мята. Всичките попъри може да видите линк към тях в описанието. Това е наистина една невероятна примамка, на която няма, просто няма такъв кеф. Уникално. Чакайте да си намеря силикончето, да дохвърлих, за да хвана костура, защото го мятнах. А, ето го, намерих си. Просто трябваше много бързо да сменя, за да не изпусна рибата с хвърлянето и беше там, просто беше освирепяла. Нямаше как. Трябваше максимално бързо да извади силикона от водата и да го пусна на повърхността. Затова трябва да дебнете къде са рибите. Ако са отгоре, мятате примамки, които са повърхностни. Ако не ги виждате, ги търсите отдолу, защото се предполага, че са на дъното. Следите и четете по водата къде са рибите. Сега ще се пробвам да измъкна още някой, защото ми последва преди малко един, но се отказа. Но като ги фанете като гонат, тогава са освирепели. Ето го. Ето да. Аре? Да? Върват зад него. Давай. Оп. Не го уцели? Не го уцели? Виждате? Два пъти клопна зад него и не го уцели. Пробваме и с по-тежки глави как ще е въдицата. Мисля, че може да се пренатовари. Да, горе-долу 6 грама е идеално, значи до 7 грама акцията си отговаря. Където е дървото? Да видим дали не са долу в стъблото на дървото или седат горе в короната, там дето ги извличахме с попера. Току-що групова атака на костури ме стресна, хора, и го откачих. Беше невероятно. Гледайте сега какво става. Гледайте сега дали ще повторите. Гледайте сега втори път. Оплашиха се и се отказаха. Беше мега яко. Е така скопчиха 4-5 костури, един се закачи на попъра, обаче аз го издърпах много силно и много рязко. Това беше штука. Я да видим тук да ще излезат на попъра. Колко са бакарите, да знам дали с колата или тежди? Много са, много са. Де само са, само FX-ите са май 15. А, да, да. Добре, добре. А не, защото ако е 2-3 бакари си. Не, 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 много са, много са. Ето костурец, хора, на без отежнение. Е, къде ми отиде пасажа? Аха. Аз тук човек на без отежнение направо ги пръскам. Леле, тук се побъркаха, брат. Не ги ли чуваш? Е, сега ще ги видиш. Леле, какво им правят, брат? В клечките. Оп, и какво ми направиха и на мене съответно. На попъра. Да. А тук има една штука, братле. И сега ще й дам костура да я хване. Разбираш? Ма той е едър. Тръгна, тръгна, тръгна. Той па оплаши изрода. А трагна, знаеш къде дойде штуката? Е тук, брат.
Идвай тука с един попър, ще стане страшно. Ето го, тръгва. Пак буца, брат. Оу, то е по-добър. Ау! Уха! То е буцата на буците, брат. Да ви попитам, какъв смисъл да си покриете разходите? Ми, честно да ви кажа, не искам да се обвързвам с банка. Да. Да, ясно. И при мен е така, аз просто се опитвам да си ги покривам сам. Еми, ще го погледна, но става просто, че сега съм за риба и ще ми е малко трудно да видя каквото и да било. Чао, чао! Момче! Кепа! Кепа! Споко! Хванах я! Човек, как я запраска тоя инвикт! Дано не скъса! Страшен кеф! Леко! Мае, мурия! Добре, бе! Поп и бау! Глед коста! Викаме бати костура, брат! Костур! Издължен! Чакай, че се стресне. Нема. Ау! Нема така. Нема яд, ще е такова. Не, стой. Тя ще излезе. Да не ти скине. Нема, вънка от устата е. Easy girl, easy. Не мога да я напъвам, защото съм с 0.20. Обаче човек... Дай го. Не, ще се закачи, ще стане по-лошо, защото ще се закачи воблера в кеп. Ако не е потопен като хората. Дай. Ей, на една кука е. Аре, бепчо, идвай тук. Микс. Как съм бал, викаме бати костура, това е 2 кила. Чу как изгригне ли? Викаме, това е 2 кила костур, брат. Това е много добър пайк. Хора, вижте какво има в устата на тази кук. Ей, вижте какъв оклей. Изплющ туката, направо го повърна. Вижте какъв гигантски оклей. Не е истина просто. Гледайте какъв парлак. Е, това беше в устата на штуката. Не е истина, хора. Лудница. Яко штуки в боровете. Е, тук видяхте ли как гони костур? Точно до мен. Чакате му първо, окей? Раб попа, с който извади штуката, се закачи там на уния клонки, така че отивам да си го взимам. Ето го попърчето. Никога не правете това вкъщи или по язовирите. Риболова приключи, целта беше да тествам тази въдичка и се представи доста добре. Както с примамки от 1 грам, така и в горната граница с примамки от 7 грама. Усещаха се дори и дребните костурчета, както и видяхте и штуката, която излезна към кило и 200-300 и не я успяхме да извадим с тая пръчка. Просто трябваше да се работи малко с аванса и я лендахме и нея. Което всъщност ме впечатли, че пръчлето има power да вади и големи риби и усеща и дребните, когато ги вадите, ви доставя удоволствие. Което за мен е супер кеф. В случая руснаците, като са го написали
All-Round, правили универсалка. Това е в размер 1.7, пробвахме я с силикони, с попъри, с воблери. Това е едно бюджетно решение, с което може да ползвате всичките си приманки. Има я в различни вариации, в различни акции. Аз пробвах най-лайтовата за костури, защото бяхме дошли за костури. Пръчката доста добре изстрелва примамки от грам до 7, бланката сработва и изморява рибата, щуката излезна за под минута някъде, се справи с штуката, така че дори да закачите голяма риба, имате запас, с който да извадите. Ако не ви прегризе, естествено, повечето Nord Stream, както виждате, тук има халкичка да си закачвате примамките, не е нужно да купувате допълнително тези гумените и да ги губите. Въдицата изглежда доста скъпарска, пък всъщност е на цена от 85 лева, иначе има визия на нещо скъпо. И с логото на Logan Paul. Чете долу в коментарите, искате ли да тествам 8.32 за штук. По-големия батко на Invict 2. Въдицата може да я видите в сайта. Сега ще ви кажа 2-3 приказки за примамките, които ползвахме, за тези, които ги интересуват, защото никога не го правя. Примамките, които ползвахме, са следните. Попърчета, което е най-зрелищният риболов, вие го видяхте. Силикончета, Mayfly. Воблери, когато рибите са агресивни, пробвах и с по-големи воблери, но не се получи. Пробвах и цикадите, обаче не бяха толкова агресивни и не можах да ги напипам с цикадите, а и направих 4-5 каста с цикада, така че получи се много як, много разнообразен риболов, а ние сега ще трябва да тръгваме, понеже така напече, че iPhone-а даде на червено и се изключи прегря. След малко ще прегреем и ние, аз както видяхте се разхладих. Когато видите активност отгоре на повърхността, мятате повърхностни примамки, когато не виждате нищо, мятате силикони и това е резултата. Тръгнахме с по-големи силикони, докато стигнахме до най-малките и това ни донесе част от успеха. Рибите бяха капризни, не бяха на пасажи. Общо взето бяха тук 2-3 риби, там 1-2 риби, някъде без риби, но с малко повече упорство и ходене направихме доста приятен риболов. Това е от нас, твичери, не забравяйте да се абонирате и да щупите subscribe бутона. Който от вас иска да разгледа повече за въдицата, може да види линк долу в описанието или да изчака края на клипа, там има също линк. Ай!